Братя Аргирови в Пловдив. Съвсем основателно да ви попитам, момчета, вълнувате ли се? Различно ли е, когато сте в Пловдив като усещане? Страшно много спомени имаме. Тук сме се родили, това е нашия любим роден град. Тази вечер сме в пивоварница, а тя е точно в нашия квартал. Много близо до улица Хан Аспарух, където всъщност сме израснали. Хубаво е, когато сме в Пловдив. Нашата къща е на около 250 метра от пивоварница. И тук се едно, че сме си в къщи. Да, в нашия квартал, даже тук от среща на ъгъла беше къщата на най-добрия приятел на баща ми. Въобще много е хубаво, но и малко странно, защото много се е променило всичко. Много се е променило. Споменахте спомените. Значи съвсем основателно ще върна към спомените, защото от Пловдив и тръгва пътя ви към необятния свят на музиката все пак. Това ли беше детската ви мечта? Да се занимавате с музика? И някой насочи ли ви? Значи имаше така една борба в къщи, в нашето семейство. Баща ми беше лекар и ние се доумяхме ли дали, след като завършихме 7-ми клас, дали да продължиме в английската гимназия и после медицина в Пловдив или да учим музика в музикалното училище. Майка ми е много музикална, тя всъщност от нея сме наследили дарбата и любовта към музиката. И в крайна сметка, нали знаете както става в семейството, семейния съвет се събра и жената реши. Ние започнахме в музикалното училище, бяхме приети, аз с виолончело, Светослав с пиано и това предопредели съдбата ни от тук нататък. Една интересна подробност искам да кажа, че ние на 7 години започнахме да свирим на пиано и двамата при учителката на Милчо Ливиев, Пена Петкова, която беше приятелка на баба ми. И ако не свирихме, тя и се обаждаше. Даже имаше едно огромно бяло куче и на мен ми казваше, ако другия път не си свирил, ще насъскам Белчо. И аз ща свирих. Да, аз не случайно ви попитах, защото мисля, че е много деликатна ролята на родителите. Когато талантливите млади хора трябва да поемат път. Дали трябва да се слушаме в повече в родителите си, дали да приемаме авторитета им или трябва да слушаме себе си, как мислите? Защото сте гости в момента на предаване за таланти. Какво бихте казали на младите хора? Значи процесът е двустранен. Винаги трябва да се уважава мнението на младия човек, това, което го влече, но според мен младите трябва да слушат и тяхните родители, защото това са им най-близките хора и те при всички случаи мислят доброто. Така че то е една сплав между това, което казват родителите и това, което ги влече младите. Ако аз съм така си мисля за моя син Кристиян, с който от 6-ти клас аз отидах при него и му казах, виж колко Крис, аз от тук нататък няма да съм ти баща, ние сме един отбор, ставаме партньори и трябва да ви кажа, че това имаше голямо значение за него и за развитието му от 6-ти клас нагоре и мисля, че беше много полезно. Аз мисля, че младите хора най-напред трябва да слушат сърцето си, защото това е много важно, те да се чувстват добре и да обичат това, което правят. Разбира се, и родителите трябва да бъдат слушани, защото те мислят доброто на своите деца, но според мен най-важното е младия човек, какво му е на сърце. Аз си спомням моя син Кристофер в Норвегия. Аз исках да го пращам в нормална гимназия. Той каза, тате, моля ти се бе. Той е китарист и много искаше да става музикант, защото Чичо му е известен продуцент в Норвегия. И аз накрая отстъпих и той завърши музикално училище с китара, но сега е инженер. Но и свири в известна норвежка рок група. Даже тази година са номинирани за рок група на годината в норвежките, както са тук наградите на БГ Радио. Същите награди имат Спилеман Присен и там са номинирани тази година, да видим какво ще стане. Много е важно да слушаме вътрешното си аз и да имаме съответно подкрепата. Добре, въпросът ми е какво бихте... Подкрепата, да. Какво бихте казали на по-младото си аз в момента, на този етап?
Ами на по-младото си аз трябва да... Също сам на себе си трябва да кажа, че правилни решения си взел едно време. Така като се връщам назад, мисля, че ако сега бях на 15-16 години, пак същото щях да направя, каквото щях да мина по същия път. Съчетана с късмет, може да си получи една много добра симбиоза и да имаш успех, както и ние имахме късмет и имахме успех. Даже се сетих за една фраза: когато подготовката срещне случайността, се ражда късмета. Нещо такова е. Явно сте имали добрата подготовка и точния момент, за да се случи всичко това. В тази връзка успеха идва при подготвените. Абсолютно така. Да. Добре, толкова много си приличате всъщност. По какво се различавате обаче? Като характер или като начин на живот? Един има операция от апандисит. Забележителна разлика. Да. Сега, това в кръга на шегата. Различни сме, допълваме се и това много ни помага. Така че едно добро качество има единия, друго добро качество има другия. Често спориме, но както е казал народа, в спора се ражда истината. Ами както виждате, аз вече съм рус. Нали, живях в Норвегия дълги години, така че промени се косата ми там в Норвегия и ще видим какво ще става за напред. Какво беше богатството е в различията? Явно се допълвате прекрасно в този аспект. А сега, между другото, толкова богат творчески път, изключително сте популярни, обичани. 40 години на сцена бях на този концерт в зала на НДК с Русенска филхармония. Беше прекрасно. И така, момчета, вървейки срещу вятъра по житейските пътеки, срещате Тони Димитрова. Много ми е интересно, защото виждам, че ви свързва огромно приятелство. Как се срещнахте с момичето Тони Димитрова, с толкова хубав човек? Ами аз пръв срещнах Тони, не се познавахме така лично. Тя имаше някакъв конфликт, който стана публичен. И аз гледах така по телевизията, медиите отразиха този конфликт и вътрешното ми аз казваше, че Тони Димитрова е права. И викам, ние познавам, ще се обада един ден. Звъннах и по телефона, тя ми дигна. Не очакваше, че съм аз, не очакваше такова обаждане. Да. И казах, Тони, така и така. Свидетел съм на това, което става в публичното пространство, но трябва да знаеш, че аз съм изцяло на твоя страна и мисля, че си права. Тя беше толкова трогната. И от тогава ни свързва едно много близко приятелство, а сега вече и ние се чувстваме като наша сестричка. Невероятен човек, изключително искрен човек, невероятна певица. Само хубави неща мога да кажа за скъпата ни прекрасна Тони. Видях Тони Димитров за пръв път на живо преди 3-4 години, защото аз бях в Норвегия. Знам, че е много добра певица, знам, че е много популярна, че хората много я обичат. Мен ме нямаше тук. И отидахме на един концерт в летния театър в Пловдив, си спомням. И тя изведнъж ни видя и много се изненада и вика, на концерт са брати Ергирови. И след това поговорихме и полека се завърза едно много хубаво приятелство. След това решихме да направим заедно 1, 2, 3 песни. На третата песен имахме помощ от един наш съгражданин. Много... Той клипа е сниман в Пловдив. Аз с Христо сме приятели много отдавна и така. По-пловдивски нещата стават. Пловдивски. Аз сещам за името ми е жена. Тази песен буквално си смятам, че е на Тони посветена. Права ли съм? Името ти е жена. Тази песен е посветена на една наша много близка приятелка, на нас тримата с Тони. Милена Стефанова се казва. Тя е собственик и директор на издателство Софтпрес. Всъщност това е издателството, което издаде нашата книга и книгата на Христо Стоичков. Но с Тони се получава по прекрасен начин, да. Буквално се едно за нея е писана. Много е красив клипа на остров Света Анастасия. Гледала съм го. Между другото, това са абсолютни 3 тотални хита, които правите с Тони. И аз мисля си, че е не случайно. Това не просто вие сте колеги артисти, а вие сте приятели. Тази дума е на първо място за мен.
да си приятел с един човек има голямо значение и тогава просто нещата стават даже от само себе си. Вие имате проекти с други артисти, всъщност така правите интересни неща. Ами сега направихме една песен с Васил Найденов, нова, там на завоя се казва. Приятелска, много неща стават там на завоя. Да не бъда много конкретен. И с Васко също сме приятели и там нещата върват много добре. Той е голям професионалист. Мисля, че стане една хубава песен и ще се хареса на публиката. Лесно ли се сработите с Васко? Всъщност той е доста динамичен човек и всъщност приятелството помага при всички случаи, но как беше като работен процес? Ние сме приятно изненадани. Васко е изключителен професионалист. Някой казват, не вярвахме, че ще направите тримата една песен, но явно Васко много я харесва, така че той казва навсякъде в телевизионни предавания, ще му прощава и Калили Иванова, ма брат Ергиро ми бяха най-големите конкуренти. За което му благодарим. Да питам ли така, там на завоя, където се случват много неща, влюбени ли сте, момчета? Въобще? Скоро имахме интервю в 120 минути с моя Даш Светлю и той ме попита какво мислим за любовта. Аз на шега му казах, ти намери кой да питаш. Сега, това разбира се в кръга на шегата. Винаги сме били влюбени двамата в нашите жени. Аз с моята жена, която е норвежка и която е разликата в менталитета е потресаващ, но ние сме 36 години заедно, все още сме влюбени и се надявам така да останем. Любовта е най-хубавото нещо в живота. За радост, така ние случихме на жени и двамата. Много сме влюбени в тях. Вече това е за пред телевизия. Да. Но, защото ако гледат и не кажем нещо... После няма да ни пускат в Пловдив. Така, тъй като сте в момента по своеобразен начин гости на предаване за таланти, за какво имате талант? Така, накрая да питам. Явно някакъв талант. Може би имаме за музика. Естети сме, харесваме хубавите жени, дано да имаме талант, мисля, че ги различаваме, познаваме ги. Красотата е нещо много хубаво и ние сме големи ценители, не само на женската, красотата като цяло в живота около нас. Затова се сещам в момента. Талантът е важно нещо, но както се казват в България, 98% труд и 2% талант. И тогава стават неща. Но и без талант не може. Просто винаги трябва да се намери точния баланс. Когато нещата са балансирани, върват добре. И сега приготвила съм си на финала нещо за вас, тъй като имаме една мечтателна рубрика. Значи мечтите, написани в нашето предаване, се сбъдват. Тоест, ще ви дам възможност сега, като приключим, да си напишете вътре мечтата, а на плика отгоре да напишете датата, на която искате да се случи. Тоест, имайте предвид, че ще я прочетем в ефир и в този момент, според таинството, тя ще бъде пусната в полет и ще се сбъдне. Така че ще ви дам възможност и Тони си е писала мечтата при нас и си е сбъдвала много сбъднати мечти. Имаме много мечти. Прецизирайте, направете си ги, да. И вместо пожелания за зрителите ще ви помоля нещо, съвсем импровизирано. Запейте им отказ от нещо, каквото е. Дори припев от, не знам, срещу вятъра, каквото искате, вместо пожелание. И замирисва на море. И замирисва на море. Тук в Пловдив. Времето се стопли, вече почва да ни замирисва на море. След 2 месеца сме на морето. А на 2 септември след морето в Пловдив да ви гледаме. Абсолютно. Това е големия ни концерт в Античния театър в град Пловдив. Заповядайте. Ще ви чакаме на 2 септември в Античния театър. Разбира се, благодаря за всичко. Бяхте прекрасни. Ето, предоставям ви пликовете.